Здравейте, любители на животни! Надявам се, че сте готови за една вълнуваща и емоционална история, която ще ви накара да се усмихнете и да се замислите за собствените си домашни любимци. Днес ви нося една история, едновременно трогателна и леко хаотична. Това е историята на Иванка и нейният любим котарак Тигарчо, които заедно преживяват множество приключения и семейни дразги. Главните герои са Иванка и нейният любим котарак Тигарчо. Тигарчо е не само нейн домашен любимец, но и нейн най-добър приятел, който винаги успява да я развесели. Иванка е една мила жена, която обожава котарака си Тигарчо. Тя го глези с най-добрите лакомства и му осигурява най-удобното място за спане. Обаче, има една малка подробност. Тигарчо е голям скитник. Той обича да изследва околността и често изчезва за дълги периоди от време. От време на време просто изчезва за 2, 3, а понякога и повече дни. Това кара Иванка да се тревожи и да се чуди къде може да е отишъл. И повярвайте ми, Иванка се побърква от притеснение всеки път. Тя обикаля квартала, вика го и се надява да го види да се връща. Винаги, когато Тигарчо се изгуби, Иванка е убедена, че се е случило най-лошото. Тя не може да си намери място от притеснение и постоянно мисли за него. Казва на мъжа си и децата: котката я няма, загуби се. Семейството й също се включва в търсенето, но често без успех. И естествено това влудява семейството й. Те се карат и спорят, опитвайки се да намерят решение на проблема. Мъжът на Иванка, който е голямата клечка в Калековец, е интересен случай. Той е известен като строг мъж, но пък е и мечтан ерген за много жени. Известен е като строг мъж, но пък е и мечтан ерген за много жени. Въпреки строгия си вид, той винаги се опитва да успокои Иванка. Не се притеснявай, Тигарчо ще се върне. Въпреки строгия си вид, той винаги се опитва да успокои Иванка. Не се притеснявай, Тигарчо ще се върне. Но Иванка, тя просто не може да се успокои, особено когато види как мъжът й разглежда красиви жени по телефона. Тя просто не може да се успокои, особено когато види как мъжът й разглежда красиви жени по телефона. Това я кара да се чувства още по-несигурна и притеснена. И тогава, като по часовник, Тигарчо се завръща с гръм и трясък. Той се появява внезапно, сякаш никога не е бил изчезнал. Иванка е на седмото небе от щастие и не може да си намери място от радост. Тя го прегръща и му говори нежно, сякаш той разбира всяка дума. Но мъжът ти не чак толкова. Той е по-скоро раздразнен от цялата ситуация. И не може да разбере защо Иванка се тревожи толкова много. Оказва се, че Тигарчо има навика да плаши гълъбите му от гълъбарника. Това е още една причина за напрежение в семейството. Ето ви една история за любов, тревоги и малко хаос. Въпреки всичко, любовта на Иванка към Тигарчо е непоклатима и тя винаги намира начин да се справи с предизвикателствата. Любовта на Иванка към Тигарчо е непоклатима и въпреки главоболията, семейството й винаги се справя. Те се подкрепят взаимно и намират радост в малките неща, защото в края на краищата семейството и косматите ни приятели са това, което прави живота наистина специален. Те ни учат на безусловна любов и ни напомнят да се радваме на всеки момент. Благодаря, че бяхте с мен и не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да споделите вашите собствени приключения с домашни любимци в коментарите. До скоро! Очаквам с нетърпение да чуя вашите истории и да споделим още много моменти заедно.